Чакай, че позна масата. Ево, какво са правил? Искаш ли джембе да ходиш? Прехвърляш головото с пръст на пръст, защото иначе ако не разсъваш, така се изпълва да си слиза. Това е... Не спомняте ли не посвещи? Значи по принцип тук намотавам някакъв лъскав материал. Това го няма. Да, само че черен да намотавам. Може с конец, нали да го оформиш. За да спреш отдолу. Наци, хареса ти стремера съм? Ласка, много скуи попорите. Много скуи попорите. Всичките няма да идезе. Значи, примера е... Само се пробваме да влизам в попорите. Те са малко измишочници, нали ги видяли? Аз ще покажа после опит за волюра на всеки да направя. Аз си правих един разпред, така го прасна. Какво се го чупи? Знаете, аз отивам на реката и пускам 1 метър шнур да видя как се движи такова толстопатка. Какво се мъчиш, бе? Ето се вижда. Спри го сега таван. Всички е проверен, който иска да се вземе. Аз така взех на малко парче. Ще кажа доброволно нас. Аз трябва да се направя просто по-парче. Ще го правя сега. Това колер там са по-парите са. Да, аз искам да пробвам. Той е чупляна играчка. Кое? Ще да го запишем много от нас и не ме да. Ако имаш подходяща машинка... Аз нищо. Там са ни клещи. Дай правилно, че само с клещи. Да, може да направим. Дай го някакви зачка. Добре, ти го с ти мога да се направиш къде си къщи това. Да я разчиташ да къщи. Толкова къщи човек са Това боля ги вкарат. Поле сам. Не пратят такова. Изразваш се, те го може спреш какво. Попари, може... Виж, да, аз казвам. Къде ще плуваме? Марко, млади, кой си? Не, ако ги залежи, когато си на спомня. Само броя, не, здраве. Те за колко да се прекладат. Той при риболов не пада моментално, ще възможно. Ако им капиш малко моментално, но пак пада това. Сега, ако имаш памук, квартал ще това да ги изчисли да отшоплесам. Така. И си го залепа. Като се съжена, задава. Кирилът е просто велик.
Обикновено ги мен носа. Ще капне, ще капне. Няма. Виж как е върти? Точно въртенето е вината това. После въртиш към 5 минути. по-малко. Пишеше така. Зависи колко е топло. А ако стоим става обед. Да. Ради ли имаш един да се въртиш, ще вадиш други и само се върти? Батерия. И аз сега. Сега ще трябва да я притвориш, аз сега. Нека го гледа. Аз за стримирите го ползвам. То се върти плавно и просто не позволява да... И става абсолютно лесна за капене, те се разтиват абсолютно равномерно. Защото ако не въртиш, тя ще се отличи. Така се става...